Стана ми ме рака вече да направя песни. Той е шибан тикток, вече няма интересни. Кажи ми кой ще ме хване с черния кошмар. 500 коня на 100 звездата. Първата цигара аз запалях на 12. Срещнах любовта, аз се любих на 16. Всички курви покрай мен, нека бъда честен. А на 20, бейби, вече съм известен. Любовта ти, бейби, не струва 500. Всичко ще разказвам, дай ми само 2 минути. У фейк профил ми пращаш пак селовки. Бах по-одях зад гърба ми пак патрулки. Станах лошо момче, за да не правя пари. Сега ги правя без почивка, нима искаш, нали? Дълбам ти 10 лева да ми отвориш водка от сърцето до очите. Виждаш да ми се позираш. Ти не ми отговаряш, защото ти си имаш друг и за това те страх да оставиш 3 мил. И още си помня тази целувка, дето ми даде, после си тръгна на кой знае. Обаче с нас звездата правиме тази песен, че нямаме никакъв мерак. Аре, супер маха, няма пара за цигара. Спрете да се вдигате с моите римове. Тук направо ще ви разбия от най-новите хитове.